гостите Жечко Димитров, изпълнителен директор на СФБ Капитал в пазар АД, правоприемника на Софийската фондова борса, в свой анализ по повод годишнината. Той е при нас в студиото, за да ни разкаже повече за историята на капиталовия пазар у нас, неговото развитие в съвременната икономическа история и перспективите за бъдещето. Здравейте, благодаря, че сте с нас. Благодаря за поканата. Да започнем ретроспективно, още от най-далечната история на зараждането на акционерното дело в България. Кога започва то? Да, нека да кажем, че историята на капиталовия пазар не започва 1992 година. Всъщност, първите акционерни дружества са създадени още преди освобождението и фондовата борса се създава въз основа на закона, прият от Народното събрание 1912 година. През 1913 година се учредява, 1914 година се учредява фондовата борса, но тя не започва да работа веднага, защото това е времето на Първата световна война. Тя започва работа чак през 18-та година на през февруари месец 18-та година. Фондовата борса, самата логика на процеса на създаването и показва, че е имало първо държавна политика за създаване на фондовата борса и след това нейното учредяване и възникване. И тя работи в България, търгуват се ценни книжа на различни предприятия, но никога не е придобила някакъв голям мащаб. През 1947 година тя на практика е национализирана, като е придобита от Българска народна банка и всичките активи и пасиви на тогавашната Софийска фондова борса преминават към Българска фондова борса. Ние разполагаме с част от архива на Софийската фондова борса от това време, благодарение на наследниците на доктор Стамбулов, който е бил главен секретар на Софийската фондова борса. А всъщност в съвременната икономическа история предпоставките за възникването на борсата бяха влизането в сила на търговския закон, преди това на указ 56, предстоящата приватизация, преобразуването на държавните дружества в акционерни и инициативата на Българска стопанска камера по това време, 1991 година, беше да учреди дружеството Софийска фондова борса, което на 8 април 1992 година проведе първата борсова сесия и в рамките на една година се структурира, създаде контакти с Франкфуртската фондова борса. Години по-късно доктор Шварц, който беше изпълнителен директор на Франкфуртската фондова борса, подпомогна нашите експерти в създаването и на първия закон за ценните книжа в България. Фондовата борса се създаде от частна инициатива. Сами виждате, че нейното начало през 12-та година е създадено с инициатива на държавата, докато през 92-та година всъщност частната инициатива беше водещата. Липсваше специализирано законодателство. Борсата работеше на принципа каквото не е забранено, е позволено. И то даде отпечатък в следващите години. Защото въпреки постигнатите успехи, създаването на, бих казал така, начало на инвестиционен климат, появиха се емитенти, инвеститори, медиите отразяваха работата на фондовата борса. Възникнаха 16 фондови борси в всякакви градове на България. Но заедно с това се появиха и финансови пирамиди. Защото това е най-лесният начин да и огромна еуфория пари, всеки да участва на пазара. Точно така. Сколкото може, да. Сколкото може да си позволи. Така че началото беше поставено и 94-5 година липсата на нормативна уредба доведе до появата на тези финансови пирамиди. Създаде се и така обществено напрежение. Имаше хора от Добрич и Варна, които искаха да преградат ЖП линията София-Варна. И това накара държавата да се намеси и да започне работа по създаването на първия закон за ценните книжа, който се нарича Закон за ценните книжа, фондовите борси и инвестиционните дружества. Как сте успели след това да възстановите доверието, което е било загубено по времето на финансовите пирамиди, да го възстановите отново в борсата, след като вече е била налична и регулация? Когато са
Когато има правила, е лесно. Когато няма правила, нали, общото капиталите се движат по линията на най-малкото съпротивление и тогава, когато една борса се опитва да създава правила, а другите, да речеме 10, допускат такива ценни книжа, нали, се получават тези парадокси. Така че, очевидно, интереса във времето го имаше на всички. Очакванията за преобразуването на държавната собственост по времето на касовата и масовата приватизация наистина беше предпоставка за бързо развитие на фондовата борса и то стана факт. 1997 година всичките борси се обединиха в Българска фондова борса София. Създаден беше Централния депозитар, Комисия по ценните книжа, сега вече Комисия по финансов надзор. И всъщност това даде на тласъка за съвременното развитие на българската фондова борса. Преди да поговорим малко повече за него, аз обаче искам да ви върна отново в 20 век, в тези първи години на зараждането на борсовата търговия у нас. Как са се случвали сесиите тогава и какви компании са били търгувани? Работили са компании от различни сектори, от минодобивния, търговски компании. Изключително интересна е архива на Софийската фондова борса. Ние разполагаме с техни бюлетини, с отчети. Изключително интересно, но разбира се, не особено активно се е търгувало с ценни книжа тогава, така че това е било за времето просто възможност за такава инвестиция. А след промените вече, как е изглеждала търговията? Съвсем различно изглеждаше, защото всички очакваха смяната на държавната собственост. И частната инициатива беше много активна. Много хора са се обучили покрай фондовата борса, защото ние 1994 година започнахме обучение на брокери за търговия с ценни книжа. И в някаква степен създавахме така палитра от възможности за повишаване на инвестиционната култура. Списание Капиталов пазар. Повече от 5 години го издавахме с интересни публикации. Ежедневните борсови сесии започнаха 1994 година. Бюлетини се публикуваха от всяка борсова сесия, така че интересът беше нарастващ. Първите сесии обаче са били по-редки. Не през са били, да, със сигурност не са били ежедневни, както днес. Да. Сесиите се провеждаха на 2 седмици, защото и търговията, т.е. предлагането на ценни книжа беше малко. На практика към този период, 92-а година, 93-та, имаше малко акции на все още не приватизираните държавни банки. Българска народна банка беше създала акционерни дружества от нейните регионални клонове и част от тези акции се продаваха. Тогава имаше първа частна банка, имаше дружества, които са в промишлеността, създава машиностроенето и разбира се, всякакви търговски и други компании се предлагаха на пазара. А какви са постиженията и пропуските на масовата приватизация и какво можем да научим от нея? Масовата приватизация беше неминуема, нека така да кажем първо, и в някаква степен беше и обречена на неуспех. От гледна точка на това, че възможностите за инвестиции на гражданите бяха насочени към няколко приватизационни фонда, които за някои от тях вече от гледна точка на времето можем да видим, че са били неудачни. Но към този момент те бяха лицензирани от Комисията по ценни книжа и фондови борси, както се казваше тогава Комисията по финансов надзор. И всъщност те нямаха този административен опит да управляват такива активи. Някои от тях го доказаха във времето и затова много малка част от тогавашните приватизационни фондове успяха да реализират дългосрочна стратегия и да са днес още на пазара. Тези хора, които си дадаха боновете в повечето от фондовете, загубиха своите инвестиции. И тези фондове на практика не управляваха добре компаниите. Но голямата грешка, която според мен беше направена, може би не такава съвсем умишлено беше направена, е, че при трансформацията на фондовете в холдинги, им дадаха възможност, нали, да изкупат голяма част от акциите си, да се разбие тази масова структура на фондовете. Някакси бяха стигна се до контрол на тези фондове от малко на брой лица. Mm-hmm.
което в крайна сметка канализира и техните инвестиции в определени дружества, реализираха голяма част от продажбите по някакъв странен начин и хората на практика загубиха инвестициите си в тези предприятия. И нека да кажем, че и фондовия пазар загуби голяма част от предприятията, защото със стартирането на масовата приватизация над 1200 дружества бяха качени административно на фондовата борса. Знаете, сега не са повече от 350 общо, заедно с новопоявилите се. Лошото е, че голяма част от тези предприятия в масовата приватизация, ние като представители на Стопанска камара на работодателска организация, отчитаме, че това беше голяма грешка, защото на практика много от тези предприятия загубиха дейността си и бяха преструктурирани, някои от тях ликвидирани от тези дружества, което се загубиха и много работни места. От гледна точка на инвеститорския интерес, как изглежда еволюцията му в тези 30 години и кога вече можем да говорим за истинска инвеститорска общност в страната? И това е процес. Това е процес, който върви бавно, за съжаление. В България първите инвеститори, ние с тях още така поддържаме с голяма част от тях контакти, някои са още на пазара. Появиха се и нови такива и частни инвеститори, и институционални инвеститори се изградиха, приватизационни холдингите станаха, фондовете станаха холдинги, а някои от най-големите инвеститори се създадаха в последствие пенсионните фондове. Така че това се развива и мога да кажа, че пазара за тези години много се разви. Това, за което ми се струва, че липсваше през цялото това време, беше една последователна държавна политика в областта на капиталовия пазар. Някакси той беше оставен да се развива самостоятелно. Но сега под въздействието на всички тези участници на пазара, под необходимостта да се развиват нови компании, някакси живота и пазара вече притиска и държавата, и самите участници да се развива борсата все по-бързо, което е факт. Все пак необходими ли са още усилия от страна на държавата, казвате, държавна политика? Не са необходими и чудеса. Никой не очаква от държавата да направи чудеса. Тук говоря за предпоставки. Аз от 97 година съм преподавател в частна професионална гимназия Банкер и обучаваме учениците от 12-ти клас на борси и борсови операции. За съжаление, такава практика няма в нито едно друго училище. Т.е. в системата на образованието темата за инвестиции, финансова грамотност и познания за борси и борсови операции няма, за съжаление, и не се задава да има. В някои икономически университети се изучава дисциплината, не особено широко, и така впечатленията ми от наши ученици, че не научават повече от това, което са научили в училище. Това, което държавата трябва да направи, е да се опита да насочи политиката си в посока за привличане на инвеститори и за осигуряване по-голяма публичност. Ще ви дам няколко примера. Така, например, в България има два депозитара за безналични ценни книжа. Единият е централният депозитар, който всички познаваме, и другия се води от Българска народна банка за държавни ценни книжа, което е икономически неефективно и нецелесообразно. Ако държавата има политика чрез Българска народна банка, депозитарите могат да бъдат обединени, да бъдат намалени разходите на всички инвеститори, които... Имаше идеи през годините това да се случи, и това не се случи и до момента. Инвестициите на фонда на фондовете. За момента, години наред, те правят инвестиции в компании, за които няма абсолютно никаква публичност. Българска фондова борса прави една прекрасна политика с пазара за малки и средни предприятия и БИМ пазара. И няма никаква формална пречка тези инвестиции на фонда на фондовете да не се правят през БИМ пазара. Нали, това ще даде възможност за намаляване на инвестициите, които ще прави фонда на фондовете, и привличане на допълнителни инвестиции. Нали, това са политически решения, които трябва да бъдат приети, но това ще помогне и за пазара, ще увеличи ефективността на държавните инвестиции чрез фонда за фондовете и в крайна сметка ще доведе до по-голямо доверие и интерес към пазара на ценни книжа. Каква е оценката ви за настоящото състояние на борсовия ни пазар и така ли сте си представили преди 30 години, че трябва да изглежда един съвременен борсов пазар?
Честно казвам, си го представях още по-развит. Но това е било, нали, от амбицията на времето, защото бях заобиколен от хора, изключителни експерти от Българска академия на науките, Технически университет, Института за световно национално стопанство, Икономическия университет във Варна. Изключителни експерти, особено с колегите от Българска стопанска камара. Наистина имахме амбицията да направим нещо прекрасно. Разбира се, че фондовата борса е постигнала много. И е много приятно да видиш постигнато след 30 години. Нека да не забравяме, че все пак историята на българския пазар не е 200 или 300 години, както и по другите пазари. И това, което е направено, е изключително много. Така че Българска фондова борса върви добре, особено в последните години. Ние сме особено приятно изненадани от интереса, който има към BIM пазара. Но колкото и да е този пазар добре да върви в момента, нека да кажем, че за 10 години имаме 14 първични публични предлагания, което е абсолютно нищо. Един пазар, и това е вече политиката за развитието на пазара, трябва да работи не само в полза на търговците на пазара, той трябва да извършва и своята обществена функция. Да играе ролята на место, което събира пари за българските предприятия. Да създава нови работни места, а не да създава предпоставки за износ на капитали от България. Ето това е политика, която би следвало да бъде развита от фондовата борса и в която посока очакваме да се развие нашия пазар. А в по-дългосрочен план следващите 30 години? Следващите 30 години безспорно ще бъде плод на глобализация на тези пазари. Най-вероятно е да загубим част от нашите добри емитенти. Те ще се насочат към други пазари. Но аз смятам, че Българска фондова борса има своето бъдеще и това трябва да бъде точно в тази посока. За малките и средни предприятия, за генератор на нови научно-изследователски компании, които да излизат на пазара. Или нещо, което правят Nasdaq и други такива пазари, да качват високотехнологични компании, да търсят финансиране. Това борсата сама не може да го направи. Това е плотна работа на работодателски организации, като Българска стопанска камара, на съвместната ни работа с инвестиционните посредници, които израснаха в годините и виждам, че повечето от тях наистина се превърнаха в инвестиционни банкери. Те са тези, които трябва да подпомогнат, и те го правят вече, с обучение, с търсене на интересни такива предприятия, нововъзникнали стартъпи. Така че аз вярвам, че борсата в България има бъдеще и тя ще е много повече от тези 30 години, които са изминали до момента. Много ви благодаря за този разказ. Благодаря. Жечко Димитров, изпълнителен директор на СФБ Капитал в пазара АД, правоприемник на Софийската фондова борса, с разказ за историята, за възникването и развитието на българския капитал в пазар. Както разбрахте, на 8 април отбелязахме 30 години от проведената първа борсова сесия в съвременната ни икономическа история.